Здравейте, приятели! Аз съм Криси и днес ще ви покажа двата най-трудни пираминкса, а именно 4 слоен и дори 5 слоен пираминкс. Повечето кюбари обожават стандартния пираминкс, тъй като е доста лесен за подреждане, а освен това е и официална дисциплина на състезанията, т.е. хората могат да тренират да го радят максимално бързо и да се състезават заедно с него. Но въпреки че е супер готин, както казах, е доста лесен за подреждане и това не се харесва на всички, тъй като някои хора предпочитат по-предизвикателните пъзели и затова, разбира се, тук са на помощ 4 слоен пираминкс и дори 5 слоен. За разлика обаче от стандартния пираминкс, тези два пъзела не са официални дисциплини на състезанията, но това не е и проблем. Има толкова много, които аз си ползвам просто за развлечение, но кой знае, някой ден може да решат и да ги включат. Честно казано, нямам представа колко пъти са ме питали дали мога да редя 4 слоен пираминкс и никога до сега не съм опитвала, така че ще ми бъде много интересно. И също така още по-предизвикателния, който е с цели 5 слоя, което нямам никаква идея как се реди. Без да губим повече време, предлагам направо да започваме първо с 4 по 4 пираминкса, само че докато го разопаковам, ще благодаря на приятелите ми от Без Паника, които ми предоставиха и двете купчета за днешното видео и го направиха възможно. Ако след края на това ревю прецените, че искате да си вземете някой от тези два пъзела, ще има оставени линкове долу в описанието на клипа, а освен това бих ви посъветвала да хвърлите едно око и на другите неща, които се продават в Без Паника, тъй като там е пълно с всякакви различни, интересни, бързи, качествени, професионални и какви ли не купчета и пъзели, а освен това има и огромно разнообразие от всякакви джаджи. Ако пък живеете в София или просто ще идвате насам, бихте могли да се отбиете и до физическият магазин на Без Паника, където има отворени мостри на всички купчета и пъзели, които можете да разгледате, както и да тествате на живо, което несъмнено е най-добрият начин, по който да изберете кое купче е най-добро за вас. Благодаря на Без Паника за поредните предоставени пъзели, както казах, има линкове долу в описанието към техния сайт, както и към пираминксовете. А сега нека да отворим 4 по 4 пираминкса. Само искам набързо да ви покажа кутията, която е чисто бяла. Тук отпред ни е нарисувано как изглежда пираминкса и навсякъде пише Speed Cube, както и 4 по 4. А сега нека да го видим. Първо впечатление, изглежда доста приятно и нека да видим още нещо тук. Това тук е опътване за нареждането, което може и да ми потрябва, тъй като, както ви казах, много хора са ме питали как се реди 4 по 4 пираминкс, но аз никога не съм го редила, така че нямам грам представа, но ще изгледам някой друг туториал, тъй като обикновено не ползвам тези опътвания, но сега нека първо да му видим външния вид. Сега още по-ясно си личи какво се има предвид под 4 слойна пирамида. Стандартния пираминкс има като 3 реда, а тук имаме цели 4, като честно казано, ако не броим тези ъгълчета, които винаги са на едно движение разстояние от това да са наредени, честно казано има към 3, но да, гледаме го по този начин, така че се брои за 4 слойна и тук има доста повече парчета, имаме и тези като центрове, които нямаме тук, така че не знам как точно се подрежда. Този пъзел се нарича Yushan Little Magic Master Pyraminx, даже ето тук можем да видим логото на Yushan, което между другото е като лепенка, така че може да бъде премахнато. Също така пъзелът е стикерлес. Спомням се, че съм виждала единствено на Sheng Show такъв 4 слоен пираминкс, който си беше с стикери, докато стикерлес е много по-добра опция за всякакви купчета като цяло, тъй като не се притеснявате за стикерите. Но въпреки че е стикерлес, това, което много ми харесва, е, че от Yushan са се постарали да запазят красивия външен вид на купчетата с стикери, като са оставили ето тези черни линии, така че да изглежда още по-красиво, което на мен лично много ми допада. Освен това, цветовете изглеждат доста приятно и също така със сигурност са лесно различими, просто погледнете, контраста между тях е чудесен. Повърхността на пъзела е леко матирана, не е така гланцирана, както съм ви казала и в други ревюта, специално за пираминкс е много по-добре да бъде по-гланцирана, но тук е съвсем леко, така че се надявам, че не би имало проблем, а и освен това не е пъзел, който да се състезавате с него, така че се съмнявам, че дори и да е матирана ще бъде някакъв проблем. Няма как да пропусна да отбележа и че вътрешността е черна и можем да забележим, че има от тези драконови люспи, които сме виждали и преди, които се предполага, че вършат същата работа като пчелната пита на Ган, а именно, че помагат малко повече за гладките движения и за по-хубавото разнасяне на смазката. И като казах смазка, тук ми изглежда, че е леко мазано, така че предполагам, че е фабрично смазана, което ще е хубаво, тъй като не знам колко добре ще се върти. Нека да видим първите движения.
Да, не се... Всъщност не е никак зле. Предполагах, че ще е доста по-зле. Нека да видим и тези редове. Доста хубаво е направено, че всеки ред си пасва абсолютно точно, когато направите едно завъртане, което знаете, че е много хубаво, тъй като понякога по време на редене е много неприятно, ако някой ред застане леко неизравнен и трябва да бутнете някой друг. Докато тук, вижте как просто си клика точно на място. Няма магнити. Предполагам, това е или ball bearing, даже може да не е ball bearing система, а по-скоро като пластмаса, която си кликва точно на мястото. Но при всеки случай се усеща супер приятно при въртене и съм сигурна, че ще бъде приятно и за нареждане. И честно казано се върти доста по-добре, отколкото очаквах. Все още ми е малко трудно, тъй като не съм свикнала да държа толкова голям пираминкс, при който се въртят всички редове. При обикновения се въртят само тези, а тук имам още един, за който да се тревожа. Но най-интересното нещо е да пробвам да го подредя. А и също, ако го разбъркам, още по-ясно ще мога да ви кажа относно движенията, така че нека да го направим. Имах някаква представа горе-долу как може би се подрежда, но все пак си позволих да си пусна един туториал преди да започна, за всеки случай, за да не седя 2 часа пред камерата, но все още не съм опитвала никога нареждане на 4 слоен пираминкс и сега за първи път ще го направя пред камерата. Доколкото разбрах, първата стъпка, най-трудната, да оправим ето тези ъгълчета, което веднага ще направя. И сега следващата стъпка е, както правим и обикновено при стандартния пираминкс, да наредим ето тези като центърчета. Тук трябва да направим същото нещо. Трябва да подредя, мисля, че ето тези всичките, като това ще се случи по същия начин, по който го правим при пираминкс по принцип. Нека да пробвам. Направо ще си използвам напредналият метод на пираминкс и тук ще си подредя като едно V, само с ето тези парченца. Сега подредих тези и тук ми трябва още едно, ето го него. Подредих си го тук, що игнорирайте всички ето тези парченца, трябват ни само ето тези централните, малко е трудно да го покажа, но направих това V и сега това парче трябва да го сложа само малко по-трудно се ориентирам, добре слагам го това отзад и кой случай имаме. Това ми е подредено, това отзад също, значи това са само две обърнати парченца. Малко трудно се ориентирам, но нека да видим дали съм права. Да, супер, добре, вижте, наредихме ето тези ъгълчета, наредихме всички ето тези централни парченца и сега ни остава да подредим ето тези в краищата, които, доколкото разбрах, отнемат малко повече време. Сега, това, което разбрах, че трябва да направя, да намеря някакво с някакъв цвят, ето, например, зелено и синьо и трябва да го сложа на неговото място, например, ето така. Слагаме някое друго и връщаме. Да, и това трябва да го направим навсякъде из целия пираминкс. Значи намираме парчето, например червено и синьо, слагаме го на мястото му, което е ето тук, издърпваме настрани, за да сложим някое друго парче, връщаме и това. Това е стандартната логика, която използваме при нареждането на много други купчета, така че не би трябвало да е толкова трудно. Сигурна съм обаче, че като повече парченца се наредят, ще бъде малко по-сложно, но сега ще се опитам да го довърша. И добре, тук що мисля, че завърших, да, с абсолютно всички такива парченца и вече пираминксът е почти нареден, но ни остават всички тези центрове. Има няколко различни случая, при някой има само 3 разбъркани, но в моя случай имам 4 разбъркани, което даже ми се струва като по-лесния случай, ако правилно съм запомнила. Трябва да го хвана ето така, където тези двата трябва да се разменят и тези двата отзад трябва да се разменят. И трябва да направя като sexy move, т.е. R', U', това мисля, че трябваше да се повтори само 3 пъти, това е втория път и трети път. И ето пираминксчето се нареди. За първи път през живота си успях да наредя така наречения Master 4x4 пираминкс, така че много се радвам за всички, които някога са ме питали, вече да си знаете, че мога да го редя. Ако искате туториал, просто напишете долу в коментарите. Колкото до самия пъзел, движенията определено ме изненадаха, върти се доста по-гладко, отколкото съм очаквала. Разбира се, има нужда от малко смазка, тъй като все още се върти доста сухо, въпреки че ми се стори, че е фабрично смазано, но ако се добави, съм сигурна, че ще започне да се върти още по-добре. А с този механизъм, който позволяват на редовете да си паснат точно на мястото, беше определено много приятно за нареждане. Дали обаче е SpeedCube, както пишеше на кутията, честно казано не мисля, въпреки че ако решите да си засичате време, едва ли движенията толкова ще ви забавят, но все пак не можем и да го сравняваме с истински спид-кубове, като този пираминкс тук, който ви позволява да въртите супер бързо и да правите дори грешки и леко да не изравните някой ред. Той пак се справя с това, докато тук нямаме почти никакво сечение на ъглите, така че не мисля, че можем да го наречем
Speed Cube по някаква форма. Нека обаче най-накрая да посрещнем и по-големият му брат, а именно Yushan Huanglong 5x5 Pyraminx, който нямам никаква представа как се реди. Нека да го отворим. Тук мисля, че няма спор, че кутията изглежда много по-добре, отколкото беше при предния пъзел. Както виждате, цялата е черна и освен това гланцирано ни е нарисувано как изглежда Pyraminx-а. Имаме и златни надписи, тук пише 5x5 Triangle Cube, имаме логото на Yushan. Да, като цяло изглежда много стилно и приятно, но както знаем, винаги опаковката не е най-важното нещо, така че нека да го отворим. Добре, просто вау, ето го и него, изглежда наистина огромен и също е заоблен, както видяхме още от опаковката. Добре, изглежда просто уникално, за първи път държа такова чудо в ръцете си. Между другото, това не е първата 5-слойна пирамида и преди е имало, но това е първата стикерлес 5-слойна пирамида. Както забелязвате, е направена по същия начин с тези черни линии, които отбелязах при предишната. Все пак обаче е стикерлес, което е супер яко. И да си признаем, изглежда много сладко, когато е така по-закръглена. Знаете, че понякога правят така по-големите пъзели. Цветовете освен това изглеждат като почти едни и същи с тези на предния, даже може и да са едно към едно, малко може би по-тъмни, но също толкова лесно различими, всъщност даже да, може би са едно към едно. Тук обаче не знам дали ми се струва, но наистина завършъка не е толкова матиран, колкото беше при предната, е малко по-гланциран, което е доста по-хубаво. Имаме, разбира се, 5 реда, изглежда много по-голяма и много по-трудна. И отново вътрешността на парчетата е черна и пак имаме от тези драконови люспи ето тук. Сега е време да тестваме и първите му движения. Вау, добре, доста са гладки, даже са много по-гладки, отколкото бяха на миналия. И отново страните пасват точно, малко по-леко, отколкото беше при 4x4 Pyraminx, но отново пасват добре. Проблемът е, че ми е трудно обаче да захващам кой ред завъртам, тъй като не съм свикнала с такъв тип Pyraminx-ове, така че за това не мога да го завъртя, така че да ви покажа истинския му потенциал, но ми се струва, че се върти определено много по-добре. Както обаче още преди малко ви казах, най-добрият тест за това колко добре се върти е като го разбъркаме и се опитам да го наредя, така че нека да го направим сега. Вече е разбъркан и наистина ме е страх как ще го наредя, тъй като нямам изобщо представа, дори не успех да намеря някакви туториали в интернет, но ще подходя по същия начин, по който подходих и с 4x4 Pyraminx. Първо ще наредя естествено най-лесното, именно тези ъгълчета, и сега ще продължа, като ще се опитам да наредя всички всъщност кои точно парчета? Да, ето тези парченца ще се опитам да подредя навсякъде с целия пъзел и да видим дали ще успея. Добре, малко се обърках и това ми се стори по-трудно, отколкото очаквах, но в крайна сметка успях да подредя всички ето тези парчета и сега ще се насоча към ето тези. Приключих и с тази стъпка, която беше най-лесната от всичко, което направих до сега, но сега имам усещането, че ще ми бъде много трудно, защото нямам представа как да се справя с всички ето тези части. Ще опитам, може би, този център да го кача ето тук с ето такива движения. Добре. И сега, след като съм готова с всички тези външни парчета, както и с тези централните, е време само да разбера как да оправя тези три централни, което наистина не знам как ще стане. Може би ще трябва да погледна някакъв туториал, тъй като нямам представа. Приятели, занимавам се вече от часове и това е най-доброто, до което успях да стигна. Всъщност бях успяла даже да потретя още няколко парчета, но сега преди малко ги разбърках. Това наистина е пъзелът, за който трябваше да има някакъв вид туториал в кутията. Трябваше да има ето такова опътване, каквото имаше и при 4x4 Pyraminx, но тук за съжаление няма. Явно за тази стъпка има някаква формула, която все още не съм разгадала, така че ще трябва да си поиграя повече време с този пъзел, за да мога да успея да го подредя. Но все пак искам да ви кажа, че движенията му са много по-гладки, много по-приятни, колкото са при този. И освен това, отново този механизъм за така, който прикрепя страните една към друга, е много приятен и много помага по време на нареждане. А сега естествено няма да оставя това пъзълче така че ще включа кадри във видеото, ако съм успяла да го подредя малко по-късно. Не забравяйте, че ако искате и вие да се забавлявате с някои от тези две пъзълчета, можете да го направите от магазин Без паника. Линкове има долу в описанието на клипа, а пък ако живеете в София, можете да се отбиете и до техния физически магазин и дори да ги тествате на живо. Това беше всичко за днешното видео, приятели. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.